Да, правилно сте видяли както по заглавието, така и по тъмнела. Взехме си най-сетне кола, която да направим за ултрейс. Въпросът е, защо обаче не си направихме някой от нашите? Те вече до някъде са направени и няма да е толкова интересно. Докато тук сега наистина почваме от нулата. Сега обаче друг е въпроса, какво сме взели? Повечето в такъв момент биха си взели някое BMW, Golf или нещо друго по-така типично. Тези пък, които ни познават, биха казали, че ще си вземем нещо японско. Но ние решихме да ни е малко по-трудно. Затова решихме да си вземем това. Да, знам как изглежда, но има потенциал. Това е най-евтиният CV, който успяхме да намериме, който не прилича на швейцарско сирене. До някъде. Можехме ли реално да вземем някаква по-запазена кола и само да изложим едни гуми, джанти, окачване и да се приключи? Да. Щеше ли да е такова главоболие, колкото тази да направим сега от нищото? Абсолютно нямаше да е такова главоболие. Сега ще ни напряга ли най-вероятно времето, за да стане в рамките на една година до ултрейс? Най-вероятно да. Но това, което не искаме да покажем е, че стига човек да има желание, може да направи който и да е шитбокс, да става като за събитие, стига да иска. С пускането на това видео ще пуснем и лимитирана серия от 20 тениски с тази кола. Който иска да съпортва билда, може да мине през сайта да си вземе по една тениска. Сега да ви разкажа малко повече за тази страхотна кочина. Кола, иска да кажа. Това, общо дето за който не разбира, е Honda Civic 5-та генерация или EG. Някои оприличават с колите от бързи яростни 1, с разликата, че тази леко са багажника, защото не е купе, а е хеджбек. Този конкретен екземпляр е в страхотно състояние и има цели две екстри, които са елстъкла и хидравлика. Като цяло не е толкова зле, да. Малко е градушкова. Да, единия стоп беше аквариум до последно и цел ще се пълни. Броните са там. Единият мигач леко е напуснал чата. И този фар и мигач също са... Нали... Там са, държат се на надежди и мечти, но да. Да, и за малко забравя, че в момента един заеден барабан въобще не спира, така че имаме 3 от 4 спирачки. Но нека го гледаме от хубавата страна, както се вика. Тази генерация Civic е с by far най-якия багажник. Като изключим неработещите амортисьори и колчината. Имаш си пейка, където искаш да седнеш. И тия метални въженца издържат до 200-300 кг без да се късат. Сега всеки би питал какво има под капака. И затова отиваме натам и отговорът е... 1.3 карбуратор. Харчи между скромните 10 и 15 на 100, в зависимост от позицията на луната. Воли се, че има 75 коня, но най-вероятно пичага за стотинетката ще ти прави ластици. Няма кой да го настрои този карбуратор, защото просто няма живи сънародници, така че ако спре да работи, късмет. Затова ние най-вероятно ще си умножиме проблемите по 4, но нека стигнем до там. Но нека направим едно кръгче, да видим как е реално движение. И за нас, що бяхме оставили колата за 2 или 3 месеца пред гаража да стои и днес като я запалихме, запали без проблеми. Повече собственици на BMW-та не могат да се попадат с такова нещо. И като за 1.3, реално, ако искаш просто да стигнеш от точка А до точка Б, се движи прилично. А ако пък бързаш, вече не бързаш.
Не, че не можеш да я настъпваш, но даже и да я настъпваш се движиш горе-долу с скоростта на стандартен ледник. Но нека все пак да направим едно бързо 0 до 100. Ready? Set? Така, готови за изнитане? Една минутка, моля. И 100. Да, това е нова екстра. Огледалото вече има автоматично прибиране при над 80 км в час за допълнителна аеродинамика. Да, общо взето определено има какво да се желае, но все от някъде трябва да се почне и за сега като основа работи. Сега, да продължим към следващото нещо, което са гумите и джантите. Общо взето това, което мога да кажа е, че са кръгли. Ако не друго, поне някакси окачването все още е живо, така че може и да пробваме и пружини, преди да му сложим някакви койове. Но нека продължаваме сега към интериора. За интериора нямам много какво да кажа, освен че повечето от него е там, очевидно, но определено имаме нужда от нови седалки, имаме нужда от нови кори, имаме нужда от нов волан. Малко някои други неща, като радиото липсата, заради това ползваме това за радио, ако ме разбирате. Мокета е така хубав. Като погледнем пък отзад, виждаме Random As VLC. Защо е там? Не знам. Дойде си с колата. А пък положението багажника, ако не го забелязахте, освен че кората е на 2,5 и е очевидно дупчена, имаме маслоце, имаме водичка, имаме някакви ламарини, които не знам за къде са, така че определено има какво да се желая, особено както липсва целият мокет. Къде е? Колкото изне да изглежда равно колата, всъщност е доста приятна за каране. Изглежда по-зне, отколкото всъщност е. Да, има нужда от климатик, защото около 500 градуса вътре. Да, има нужда от реглаж, гуми, джанти и прочие, но реално колата е здрава отдолу. Купето е здраво, окачването е там, както се вика, и е окей като за основа за тия пари, за които сме я взели. Това ще ни е главният фокус за идната година, като така е, че ще имаме и някои видеа тук-таме с другите коли, разбира се, но тук главно ще показваме какво сме научени, какво можем да направим, какви са различните опции, като гуми, джанти, окачване и най-вече как вие също да си направите колата, с наша помощ. Плановете общо са много голями, обещанията също толкова, но тази кола по един или друг начин ще стигне до Ultrace. Междувременно, така е, че ще правим всичко по колата, така е, че се занимаваме и ще разбием евентуално някои митове по път, като това дали интейкът ти дърпа топъл и студен въздух, че губиш половината си мощност и други такива глупости. Ако пък вие се сещате за някакви митове и неща, които да тестваме, веднага спамете в коментарите да го включим в някое друго видео. Ще ви показваме не само самите части, които слагаме на колата, но и как съответно да си настроите окачването. Какви гуми и джанти си вземете. И най-вече в какъв ред да си направите колата, защото твърдо често виждам коли, които нямат спирачки, нямат гуми, нямат каквото и да изведнъж. Най-добрата идея. Ново турбо и чип. Разбира се. Това всеки го е виждал. Нека не ги правим така. Това ни е генералният план като цяло. EG-то искаме да стане адекватен функционален трак билд. Ще видим дали ще оставим 1.3 или може би ще минем 1.6. Както споменах, искаме да сложим и да настроим 4 карбуратора. Искаме да направим изцяло къстъм White Body Kit с помощта на едни много добри приятели от Пловдив, които може би ги знаете, за да съберем възможно най-широките гуми и джанти хем за визия, хем за функционалност на колата. И имаме още някои идеи, които да изтестваме, за да видим кое наистина е рентабилно да се инвестира в една кола и кое наистина няма чак толкова много смисъл. А ако пък вие имате някакъв продукт или услуга, която би ни помогнала и искате да я рекламирате, веднага може да ни пишете един имейл, за да може заедно да направим една по-добра кола за Ultrace. И за всички, които са останали до края на видеото, ето ви един хубав код, достъпка на мърч към сайта, ако искате нещо да си вземете и да съпортвате билда.
Ако пък не, лайкване на видеото предостатъчно ни помага, абонирайте се към канала и както винаги, stay tuned до следващото видео.